Здравейте отново, гледате Доброто Европа по Евронюс България. След като ни гостува на Иванов ден тази година, сега Иван Звездев отново е наш гост. Защото когато разкривахте тогава, че имате нова книга, която предстои да излезе, не знаехме, че това ще се случи буквално след няколко седмици. И тя вече е на пазара, буквално преди дни излезе от печат, Вкуса на България в 4 сезона този път, след огромния успех на първата книга. Добре дошли. Добре заварили. Ами много съм щастлив, че успяхме да я реализираме и тази книга, защото рецептите са повече от интересни. Много неща има, които искам да продължим да увековечаваме, да могат хората да опитат и да се докоснат до непознати, пък и до някъде познати вкусове и рецепти. Има и някои неща, които не са точно традиционни български, нали? Така. Този, това е вкусът на България, това, което българина харесва. Да, не в смисъл старите само традиционни вкусове. А не е национална кухня. Не е национална кухня. А вкусът на България. Затова имаме и модерни рецепти, защото ако погледнем сега, всеки младеж кара кола, в едната ръка държи кафе, в другата брауни или кукис. Точно, случайно отворих на точно на брауните, защото го гледахме преди малко с вас и го обсъждахме, че още снощи реших да тествам вашата рецепта. Аз опитах. Наистина ли? О, трябваше да дозапазя едно парченце, но не устоях. Много хубаво се е получило. Правилно ли е изпечено? Защото критичният момент е с изпичането, доколкото аз разбрах. Прекрасно. Как не запазих да покажа на зрителите творчеството, изпълнено от един фен на книгата. Да, точно така е. И всъщност казвате, че вкуса се променя и точно това е причината да включите рецепти като брауни, което е по принцип американска рецепта, даже не европейска. Не, не европейска изцяло. Домакинята забравила рецептата за кекс, объркала нещо, не направила, то станало едно нищо. И после не го доизпеква. Примерно, и те всички казват, много хубаво е, браво, и така станало популярно, но въпрос е, че аз затова наблегнах на вкуса на България, защото ние винаги в историята си сме привнесли много чужди продукти и храни, сме ги направили национални, сме ги обогатили и затова имаме най-различни рецепти, не само стари български непознати, както казах, и от по-интересните чужди явления. Нали е тенденция в кулинарното изкуство да се готви сезонно, да се готви с местни продукти? И вие в момента точно това правите. Давате идеи за кога ястието ще е с най-вкусните продукти, защото им е времето. Защото не мога да си обясня как по-младите, пък и не толкова млади, вече са забрали, че януари месец не е времето на шопската салата. Това време е след юли, август, когато имаме нашите зеленчуци, сирене и така нататък продукти. И затова се фокусирахме върху сезонното хране, за да подскажем, че киселото зеле зимата има една стойност, лятото друга. И интересното тук е, че доста от деликатезите, които днес смятаме за зимни, като луканка, бабек, суджук, това всъщност са летни яденета, които се носят на нивата, така ли? На жатварите да ядат. Сега ги смятаме за прекалено тежка храна. И деликатеси. Те са с много високи цени. А всъщност, когато колят животното, подготвят точно това за лятото, да има, както казват, на къра. Носи се в бухчата, няма да се развали, издържа. И затова опитахме да направим една селекция от подходящи хора, да ориентираме тези, пък, които не са се интересували, пък и не им е работа да се интересуват какво и кога да дадат. Поне да ги подпомогнем. На пролет знаем, че наблягаме на зелените. Зеленчуци има много обяснения, защо това е така. Защо това е така? Защото, примерно, не всеки ги обича. Те се подготвят по малко по-специфичен начин. И така, каква е тайната всъщност? Как да ги заобичаме тези толкова полезни неща? Когато има правилната рецепта. Да. Винаги сме говорили, че рецептите всъщност са физико-химични комбинации. Когато има правилното съчетаване, се получава нещо вкусно. Давам пример, ако сложиш в едно кафе босилек, ще изпиташ най-лошото отвращение въобще от живота и няма да искаш повече. Обаче, ако го сложиш в торта, ще е много хубаво. Ама ако е с малини и ягоди, например. С ягоди, да. Или ако го сложиш на домат. Да. Сирене. Затова говорим, че има химия. Да. И тук вече готвачите, на принципа къде е на проба грешка, къде е от опит, вече свикват с едно добро комбиниране на продукти и съставки. И за това, за зелените зеленчуци говорихме какво е правилото да станат вкусни. То зависи кои са. Но защо са полезни? Защото копривата буквално е една природна аптека от вещества. И в Родопите не случайно казва да се хванем за зеленото. В края на зимата, началото на пролетта, първото, което се появява е именно копривата. Вече хамбара е празен, няма зърно, животните са омършавели, подслабнали. Всичко е свършило. Сирене, сланина. И това
веднага те зарежа с енергия и с сили да започнеш новата година. Затова тези продукти са много ценни именно на пролет. Сега аз гледам и зимата, ме питат, искам да направя спанак с пиле, спанак с ориз, такива работи. Да, вкусно е, но съмразения спанак не е този, който е като пресник, както и купривата. Имате ли любима рецепта в тази книга за вас лично? Или за вашето семейство, да, знам да. Ли? Ясно е, че на мен всичките са ми любими, затова ги показвам и не знам на коя да устоя, а пък не може всичките 100 да ги изядеш в крайна сметка в един ден. Представи всеки ден планува се с 100 дни. Но като че ли лютиката е нещо, което винаги ме кара да слюнко отделям. Говорим за онази магия от това, че стриваш ароматни зеленчуци, печени патладжани, чушки и пиперки, но това е за лятото, разбира се. Аз сега зимата не го готвя, защото изобщо не е същото като лятото. Лютика, така ли? Да. Тя при летните рецепти? Сиренява лютика би трябвало да е при летните. Може и към месета, защото и в двата сезона отиват. Но най-вече към летните рецепти. Параме на съдържанието на съдържание. Вие говорите. Друго ядене, което обожаваме, е яйца на чалбур. Това е една много лесна за изпълнение гозба. Забулени яйца, казвам на френски пуше, да ни разберат и модерните готвачи, с бульон, който се прави от, или от зеленчуци, или от кокошка. Някога като варят кокошка, за да я пекат и пълнят, остават бульона, слагат после няколко яйца. Това ли или не е това? Това трябва да май... Това е друго. Я вие трябва да си я намеря. Все пак вие сте си я писали. Да, тази лютеница стандартната. Ето я. Не знам как стана, изведнъж изкочи. И това е да си сръчен шеф-готвач. Сиренявата лютика. Това е от Врачанския край. То. Мисля, че Спяхме. Сгори град или че Лопек. И двете села са ми на сърце. Ги поздравявам за тази прекрасна кухня, която имат. Защото там, като започнеш да стриваш всичко в един пар, това дървената хаванка, те си имат и глагол. Процесът не се казва стривам, а казва тлъчквам. Клъчквам. Клъцвам. Те са различни наречия в този район на Северозапада. И това, с което мачкаме, трим, се казва тлъчник. Всичко си има обяснение, така че има много регионални глаголи, които опитвам да запазя и да препредам. И бих се гордял, когато някой мастит готвач български каже, ей, сега ще те тлъчна малко зарзават, да направя една лютика. Да. А не да каже, сега плейтваме и така нататък. Не са лоши тия термини, симпатични са, но не са ми на мен на сърце. То всъщност и това е една от причините най-вероятно много хора да се припознаят във вашите книги, да много намерят рецептите на семействата си, на бабите си, на дядовците си. Точно това чувам в по-скоро чета в коментарите. Казва господин, благодаря ви, че ме върнахте на бабината кухня на село. Някакви невероятни мигови изживяват с рецептите и спомени. И вероятно е така, всеки си спомня около баба си, майка си, когато се е въртял. Особено едно време, когато повечето хора живееха не в шикозни апартаменти с климатици и модерни уреди и абсорбатори, а по по-обикновен метод, така както стотици години сме живяли, печка на дърва. И там, като се сложи аромата на сланина, на чушка, всичко това, ги връща. За това го казвам, че наистина много хора се асоциират, защото са израснали с тези вкусове. Има ли някаква носталгия и в готвенето през последните години от това, което гледате и върви в книгите ви? Да, виждам, че вече мина времето на модерните чужди явления. Сушито, това вече са отживелици. Всеки ги обича, но вече не ги смята за нещо специално. И винаги на най-големите християнски и народни празници хората наблягат изцяло на българска кухня. Говорим за старинни ясти, изпечени в глинен съд, в пещ, ако може. Затова хората вече започнаха да си купуват им едни специални камъни, като плоча, които се слагат във фурната. И като направиш една пърленка или погача и я сложиш върху този камък, тя придобива вкус почти като на пещ. Да. И ако сложиш едно въгленче във фурната, макар и мъничко, с една чашка, става и опушено. Много интересно. Ами, то си има такава магия в тези неща, че просто сега колегите ми подсказват от апаратната, че вие сам гледате зеленчуци. Да. Това имам... вярно ли? Не го знаех. Аз всеки път, като си прекопая градината, и ме питаха колко купаеш, казвам, 500 квадрата. И за колегите се присмяха, как вика, това са не повече от 20 квадрата. Викам, защо ми излизат мозоли? Аз мислих, че много купая, но успявам от юли месец. Даже последния домат го изядох преди точно две седмици, колкото и да е чудо, защото изтегли се сезона на зарзавата на зеленчуците и специално при доматите в нашия район в Панчарево е специфичен климата и те много дълго все още не са, не ги е попарила сланата. И аз фактически края на ноември ги обрах, запазих ги, имах почти цяла тая да не зима. Отглеждам чушки и подправки, това ми е най-важното, защото като купа подправки в прикси в повечето виждам
корени, стъбла, песечинки. Да. Не се грижат. Аз ги третирам в сушилня. Но това са ми зеленчуците, тиквички, разбира се, краставици. Ме, то не е трудно. Просто не е ли трудно? Малко, много лесно се оказва и не пръскам, изобщо не познавам. Даже открих един метод, който може би антиселскостопански. Но аз понеже не знаех как се сеят домати, аз те казват, слагаш ги на такова разстояние, ми се стори за такова коренче и ги сложих едно до друго. Тя стана една джунгла. Обаче, никога не съм ги плевил. От тази джунгла има домати и няма плевели. И много лесно става. И така ги правя. Антинародно. Ама проверено ли е в годините, да, или е само еднократно? На лятоска, както казват, като поник ще ви покана в градината, да ми видите джунглата от домати. Време е вече и да дойдем да видим. Като слагам, да, всякакви видове и те стават. Много интересно. Мое откритие. От незнание. Ами да, тя неволята учи, нали така и не ги пръскаме нищо, но специалистите казват, когато има сянка шарена, това е най-добре за доматите. И тук вече в София е хубаво, защото нощите са по-прохладни. Тук, примерно в Левски, да кажем, вика, домата трудно става без химия, без пръскане. Много са топли. Домата, въпреки че е тополюбиво растение, той не обича екстремните горещини. И затова не навсякъде вече доматите стават. И примерно в Тракия, с промените на климата, лятото е много трудно да се отгледа натурален домат, без да се третира с вещества. Докато тук нашия район, който пък в миналото, поне си спомним преди 15-20 години, домата зрееше чак в септември. Сега започна по-отрано, пък и по-дълго държи. Ето и климата се промени доста през последните години. Да, и всичко вече е различно. На много райони в Тракия домата по-трудно успява натурално да расте сред тези екстремни жеги. И нещо ми направи впечатление, да, в предговора, който сте написали в началото, а именно, че, както винаги съм казвал, ако не ти се готви, не готви. Намажи си филия и си хъпни. Всъщност, да, това много хора, когато готвят по задължение, защото на всеки, да, от нас се случва, винаги, това унищожава удоволствието от готвенето и ти създава лошо усещане към готвенето така изобщо. Ако един музикант не му се свири, той да хване китарата, пръста няма да го слуша. И същото е с готвенето. Като всяко, дори изкуство, защото винаги правиш някаква творба. Тя може да е лоша, може да е добра. Затова при липсата на желание, то за всяка сфера важи и за готвенето също. Да. Филията най-лесно, ти ще намаеш, макар и с неудоволствие, но не можеш да я съсипеш. Маслото винаги си е масло, сиренето. Сирене, нямаш какво да объркаш там. Коя е най-трудната рецепта в книгата? Тук си идваме. За мен, мисля, че тутманика. И аз съм я нарекал добруджанска пита. Тя е между погача и пита, защото там има две втасвания. Питка слънце, добруджанска пита слънце. В село Спасово я научихме. В област Добрич. Сега не помня, към генерал Тошево ли бяха. Генерал, или към Шапо. Мисля, генерал Тошево, да, такова Спасово. В моя край. Да. Това е точно моя край. Да. Не, там е рецептата. Майстори за пита. Майстори на погачите. Те я са, правят, да, на няколко пласта. Реже се на никитички. В кой сезон е, за да я покажем? Би трябвало да е в зимата. Добре, добре. Говорете, ще намерим. Изобщо печивата са от най... трудните. По-скоро капризни, но и трудни в смисъл, че наистина трябва да го оформиш. Трябва да го изчакаш. Не го ли изчакаш, тя ще стане на една никаква форма. И така нататък. Ще открием тази питка. Вие ще откриете по-лесно. Не е проблем. Ето. Лютеницата също мисля, че е трудна. И да, то доста. Но си струва накрая, нали? Цяла зима време ядеш и, усилия, и плачеш. Ето, сложил съм руска салата, защото без Нова година аз съм израснал с... Аз не знаех, че руската салата не е руска и че не е и българска. Винаги съм мислял, че е българска. Просто сме нарекли така. Но винаги хората от моето поколение и по-големите, Нова година без руска салата не ставаше. Но за трудните рецепти, това е, което бих казал твърдо, че печивата са от най-сложните и зимнината. Зимнината е много сложна, въпреки че изглежда проста работа да нарежеш зеленчуци и да ги залееш. Ето, включил съм една ядосана манджа, също много, да, интересна, гениална рецепта. Защо е ядосана тази манджа? Защото една баба накарала внучката да изаколи петел и нещо казала врели, пък тя го сложила да ври. Тя е много дълга история, сега трудно ще я разкажа, но накрая бабата се ядосала на нескопосаната си снаха, не на внучка, се обърка. Тя, ако и беше снаха, нямаше да се ядосва. Ядосала се и накрая направила една манджа, защото тя не могла да свари петела, за да направи чорба. Оттам идва историята пак от Павликенския край, пак е тази рецепта.
И това е накратко. Имаме сложни, имаме лесни неща. Аз мисля, че тук май... Не беше в предната книга на дядо Славейков, рецептите, на които съм изключителен фен и почитател. Ги включвам и тук имам няколко. Разбира се, мога да обърна внимание как за едни хора едно ястие е ефтино, за други е скъпо и прави впечатление, примерно, чорба от манатарки. Така. Сега за хората, живещи в града, казват, това е много скъпо, гъбата е 40-50 лева, в сушено състояние и повече. Добре де, ако отидеш до Балкана, до гората, ще си набереш, обаче пък ще загубиш време. Следователно, ако ти си специалист в някаква сфера и се трудиш, ще имаш достатъчно пари да си купиш манатарки, пак ще е достъпно. Но ако лежиш, със сигурност ще ти е скъпо всичко. Докато в Карловско, в Сливенско, Котел, манатарки има навсякъде, хората излизат, берат. Питката слънце за финал. Защото открихме времето, да. Жалко, че изтече. Добре, последно изречение наистина, защото секунди остават до 9:30. Да опитат хората, нали така? Вашия съвет. Всеки, който обича вкусните ястия, вкусната храна, ще намери за себе си, както казвам и по-младите, и хората с по-модерно мислене, и така и традиционалистите, които обичат традиционни ястия. И тези, които са любопитни към нови вкусове, защото има неща, които никой не знае. Примерно последно казвам, едни бъркани мекички. Сутри слагаш малко брашно и яйце. Че са сутри? Буквално. Да? Ей, сега, който се е събудил, гребваш лъжицата по една-две минути в малко олио. Даже в ерфраер стават. Вече знаете ли, че много от нашите рецепти в ерфраера стават без мазнина и стават доста добре. Много ви благодаря. Успех на новата книга. Иван Звездев. Благодаря.